До около година и половина Съединените щати ще разполагат с действаща ваксина срещу птичи грип. Съобщението на Земеделското министерство в Вашингтон идва на фона на повече от 81 милиона домашни и диви птици, умрели от вируса или принудително мъртвени през последните 2 години. В момента ведомството разработва различни варианти за разпространение на ваксината, посочи министърът на селското стопанство Том Вилсък по време на изслушване в Конгреса. Ваксината е насочена срещу актуалния щам на вируса. Само за първите месеци половина на 2024 година заболяването беше регистрирано в 8 големи птицекомбината, както и в 14 малки стопанства и взе живота на 530 000 животни. Планът на министерството предвижда имунизацията на птиците да бъде обсъдена с чуждестранните търговски партньори на щатите, тъй като има вероятност тези държави да ограничат вноса на пилешко от вакцинирани животни. През май миналата година Световната организация за здравето на животните препоръча на всички страни да обмислят вакцинацията на отглежданите птици, за да се предотврати вирусът да се превърне в пандемия, подобна на тази от COVID-19. Когато в края на 2023 Франция започна да вакцинира патиците в своите стопанства, Вашингтон обяви, че ще въведе ограничения за вноса на френско птиче месо.